Здравейте! Днес ще попитаме картите, защо мълчи човекът, за когото си мислите. Човекът, за когото си мислите, мълчи, защото е в състояние на застой, обмисля вашите отношения, чудя се какво да прави. Друга причина, която е много съществена, е, че този човек иска да управлява вашите отношения, да командва, да доминира. Той е с много строг характер, иска той да определя правилата. И ако вие си позволявате да изразявате своето лично мнение, за него това е някаква много голяма пречка и поради тази причина той смята, че с вас не може да има пълното щастие. Защото, приятели, това всъщност е краля на мечовете, който по природа е много студен, като характер, като поведение, с много високо изразено его. И основното, за което мисли, е това как да печели пари и как хората, с които общува, да се определят и да живеят според неговите правила. Това беше от мен едно кратко видео за човекът, който е във вашите мисли. Чао, чао!